А как Европа ще отговори на терористичните заплахи? В Брюксел се събират външните министри на държавите, членки на общността. Какви решения се очакват? Въпрос сега към кореспондента ни в белгийската столица Антоанета Николова. Добър ден! Добър ден! След около час столицата на Европа ще замълчи. Европейските институции, белгийските граждани ще се спрат за минута. Белгия, която в събота усъмна със съзнанието, че на територията й действа джихадистка лаборатория за оперативна подготовка и поддръжка на терористи, преосмисля изцяло политиката си за сигурност и контрол на мястото, където действат европейските институции. Най-издирваният терорист в момента, Салах Абдеслам, е роден именно в Брюксел, а недалече и квартала Моленбек, населен предимно с ислямско население, считан за логистична база на джихадистите в Европа. Местните власти признаха, че градчето е било извън контрола на полицията. Именно там бяха арестувани за подозрените за връзка с атентаторите и оттам е и първия заподозрян за атаките в Париж, Абделхамид Абуад. Белгийският министър на вътрешните работи се закани да го разчисти, въпреки оправданията на местната кметица, че забелязала само проблеми с интеграцията. Полицията продължава с претърсвания на място и в самата столица. Според различни европейски разузнавания, беглецът бил напуснал територията на Франция и едва ли би се завърнал в Белгия, която контролира границата си. Предположенията са, че в последствие Салах се насочил към Италия. Експертите предупреждават, че се очакват нови атаки, затова в Брюксел тази седмица ще се вземат важни решения за бъдещите мерки за сигурност, за политиката с бежанците и помощта, която Европа ще окаже на Франция. Какво ще решат министрите на външните работи, ще разберем до края на деня. През следващите дни ще разберем и решенията, които трябва да вземат министрите на отбраната, както и вътрешните министри, които ще се съберат извънредно в края на седмицата тук в Брюксел. Северноатлантическия алианс НАТО е готов да задейства инструментите си, ако Франция го поиска. Антоанета Николова, пряко от Брюксел, благодарим.